Няма да сваля сега. После. Супер. Чим? Ти трябва по-голям възраст. Не. Разкоша. Много хубав. На мома хубавото момче. Голяма работа. Айде, живи и здрави. Доживяхме. Да, доживяхме най-после. Ама нямам на чашка. Ела, ти тук има чашка, ела. Сипи на хлебчето малко. Айде. Чукни с брат си. Айде бе, кога ще искаме за буркам? Няма ред сухоли. Ако и сега да вземеш да го изпиш, само го близни. Няма време да ще. Здраве. Колко много хора? Ако ни я дадат, ще натиснем вратата, сами ще се я вземем. Хайде. Ще вратата. Айде, дълго очаквания момент дойде. Имаме балони, всички имат балони. Защо всички имат балони? Еми как защо? Всички имат балони, се украсяват колите. Айде. Хайде, момчелека, къде отиваме? Кой като тръгне колата? Малко като тръгнеш и колива. Айде. Айде, пора да име! Мари, идвай! Къде е кума, бе? Кумата, кумата е тук. Айде, защо не идва другите? Айде! Айде, бе! Заповядайте. Си. Който иска за повтор, да? Да. Айде, нали, бе? Здравейте! Мари, искаш да се качим нагоре? Не. Здрава! Да сте винаги около тях. Айде, куме! Айде! Искате ли? Чакай. Мерси. И вие също. Как няма познаем? В момент викам сончето. Чак сончето. Толкова ви. Сончето. Айде, взимайте си. Взимайте си. Здраве. Разбират, ако това вода, извинявай. Хрипче! Хрипче! Егоца! Аз колко бе, аз колко? Белески? Чемки да. Телефона и в мичето. Лелете Миче Ерчан, тя ще го даде. Мерси. Хайде,
Мълчи, бе, за мен. Да го взема. Спокойно. Аз къде трябва да седна? Айде. Айде. Браво! Колай, колата, браво! Сядаш отпреди, бе, като дама. Булката после сяда отпреди. Така ли? Давай тогава, давай. Ама Хари, стоп! Самички си, ако искаш туки. Мики. Туки е право отпреди. Айде, приятел. Айде, Ели. Айде. Ани, айде. Макс, ще я кърдем ли, мамо? Има ли булка тук? Има! Влизане ли идвате? Да. Виж, чакай Макс от тук. Идва да тропаш на вратата. Идва да тропаш на вратата. Чукай. Чук, отваряйте. Отваряйте вратата. Плаща дебело. Отваряйте вратата. Значи Кажи, булката отваряйте, малко що няма да я дадем. Мене си вали от чорапки, вали. Вали ключа, бре! Вали ключа! Парички. Предлагам да се тръгва, ами па замина. Тя ще я отвори, тя! Айде! И че, от тях ли си? Айде. Какво? Имаме с тебе оговорка. Кой ще касира? Аз съм касиера и вътре има. Ама са не едреш, не връщаш ли? Много щай! Не. Не се е преготвила за връщане. Не. Айде, давайте, давайте. Макс, ще плащаш ли? Почвайте. Още? Дай на каката да видим, ще напуснем за 10 ли? А душицо, малко е. Това е за черпня. Значи, Да, дай това. Макси, дай това, Макси. Дай това, дай Виж кой ти дава, дай. Дай! Виж как иска. Дай го на каката. Дай го на каката. а той това не дава. Няма да влезете скоро. Но там върви. Максо! На вратата още. Не може. Ето, метално! Значи, такива едни не се подготвени. Хайде, момайко, отваря вратата! Драго, няма влизане, не давам. Дай ги още. Дай ги. Елате, Шуцо. Дай ги още. Айде, айде. Айде още едно такова поне и ще си помислим. Ева! Айде, поне да върнат ключа. Не, Няма работа там, бе. Дай това. какво е то това? 2 по 5, хайде. 2 по 5, айде! Айде, ключа, отворяме. Отворяме, пробираме. Цъмкай, булка. Цъмкай я. Цъмкай я, бе. Айде, дай новата. Айде ти я цъмкай. Ти защо така се застраме? Това е нашата къща. Харесва ли ти? Харесва ти. Ела да видиме. Влезнахме. Влезнахме. Важното е, че влезнахме. Важното е, че взеха ни го снимите. Минавайте сега, защото няма да има много място. Едни целайте, бейте, дайте окно. Каката какво ще я правим сега, бе? Дайте. Видя ли ми ли, че? Ела. Готови ли сте? Искаш да те скрин фотографията? Да ги пускаме ли, мамо? Готови ли сте? Не знам, ще ги пускате ли, ако добре са се представили. Ние вече влезнаме. Да. Цялата мълка. Чакай да засуете от малко още. Викайте, ти си така. Ето, нали ще държиш свещичките в това? С Марито. Двете с Марито ще ги държиш. А пък е Много ти е хубаво. Много ти е хубаво. Ей, така ще посветим сега ключите. Можеш ли? Аз не мога да се Айде, сега идват всичките. Сега идват всичките. Макси. Това ме му ти ударя да ударя. Защо? Голямо ли
Валя! Няма да търсят обувки. Няма да търсят. Той вече ще дошъл. Затварям очи. До тук щом дойдох. Няма поне. Да. Айде, снимай ги. Виж, няма да Ядата ми да! Там ли си? Да, тук идва. Тук идва. Там са. Стига вече, стига! Край! Съм бъркана. Малко, нали? Малко булката. Щастлива. Не дойдите от моята страна, пак от неговата. Ами не напускат, бе! Не напускат! Кой не го пуска? Ми да влезем! Получиш Максим. Ами, той с Айде, куме! Ей там са питиетата, виж, ей там са. Да, бе! Ето! Ето! Айде го, живо! Чакай още малко. Това може да му е последното, не? Айде, живи, здрави. Менко на здраве! Здраве! На здраве! Чукнем чашите, така. Да. С асансьора ли по стълбите? С асансьора, не мога по столбите. Добре, Някой настъпа роклята, няма проблем. няма да ти настъпя. Мъжати! Чакай малко вода С ще видим. асансьора ще трябва да. Ама аз на все още викам. Ами добре, айде. Сега къде ще сложим на принта след?
Чуть че се взели всеки. Си се извинил. Морко ли? Аз както. Като го казах, не го следя това дете на първата сватба. Уважаеми младоженци, кумове, родители и гости, добре дошли в Дома на радостта. Днешният ден е празник за нас. Месроб и Жаклин са заявили, че желаят да сключат граждански брак. Документите са редовни и бракът може да бъде сключен на законно основание. Уважаеми младоженци, досега вие вървяхте по различни пътеки. Вашата любов сля тези пътеки в една. По белият път на щастието дойдохте, за да вървите рамо до рамо, ръка за ръка, през целият си живот. Изпълнени с вяра и надежда един към друг, вие прекрачихте този праг, за да потвърдите взаимната си любов и нежност, съкровенното си желание да създадете семейство. За да бъде сключен вашият брачен съюз, е необходимо пред мен, като длъжностно лице по гражданското състояние, пред вашите кумове, родители и гости, устно и писменно да потвърдите съгласието си. Вие, Жаклин Левон Аведисян, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Месроб Таквор Тонгорян? Да. Месроб Таквор Тонгорян, готов ли сте да поемете отговорността и да създадете едно семейство с Жаклин Левон Аведисян? Да. Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по собствена воля ще встъпят в този брак? Пръстенът е знак за съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за вярност и преданност на жената към мъжа и на мъжа към жената. Както е безкраен овалът на тези пръстени, така безкраен да бъде и вашият стремеж един към друг. Носете ги с много любов. Венчайте се, да създадете здраво и щастливо семейство. С любов да зачевате децата си, с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се, да вдъхнете доброта и нежност на мислите си, полет на чувствата си. Венчайте се. Отпийте глътка от виното и на всяка годишнина от този ден си спомняйте с радост мига, в който си подадохте ръце. Нека любовта ви никога да не увяхва, нека никога